изкуството. Тази вечер имам изключителното удоволствие да ви приветствам с добре дошли на самостоятелната изложба на Явор Куманов "Пътят към реализма". Това е трета самостоятелна изложба за Явор, но първа, която се случва в нашия град, в Пловдив. Тук по традиция е мястото, където ще благодарим на домакините за гостоприемството. Аз си мисля обаче и мисля да добавя, че избора на Явор за пространство, в което неговите картини да се чувстват и да се възприемат добре, е изключително сполучлив. Мисля, че пространството и неговото изкуство си партнират и си общуват изключително добре тук в Тотал Спорт. Предполагам, повечето от вас познават Явор като човек или пък като творец, или като едно цяло от тези две силно изявени страни. Той е човек с главно Ч и творец с многообразна и ярка същност. В първите ми срещи с Явор ми беше много трудно да разгранича Явор като музикант от Явор като художник. Винаги ми е било трудно, казвала съм го и на него, но след време разбрах, че всъщност не само, че не е необходимо, то е неуместно това сравнение, това разграничаване, защото всеки аспект от неговата същност допълва останалите и така именно са големите артисти. Явор Куманов е добре познат творец с отлична и с ярка динамика на работата, с която работи, на темпото, с което се случват неговите работи и, разбира се, категоричното послание на творбите му, както на музикалните му пиеси, така и на картините. В тази изложба ще имате възможност да видите една съпоставка, едно сравнение на Явор в началото на неговия творчески професионален път като художник и на Явор 10 години по-късно. Един период от 10 години разглежда изложбата "Пътят към реализма". Да, всичко е много реално. Реален е и той. Здравей, Яворе! Добре дошли на твоите гости и от теб да чуем. Благодаря. Искам, като гледам колко хора има, и съм изключително щастлив. Това означава за мен няколко неща. Това първо, че съм на прав път. Щом сте тук, значи ви харесва това, което правя. И това ме мотивира да го правя все повече и повече. Това, което ме радва. И искам и да благодаря на домакините на Тотал Спорт, на Гергана Тонева, за аплодисменти. Която чрез нея направи възможността да се представя картините точно в тази прекрасна зала. И какво друго да кажа? Нека картините говорят вместо мене. Живи и здрави бъдете, благодаря още веднъж и всичко хубаво. Сега е една изненада за всички присъстващи. Изненада, която е и подарък от Явор Куманов и от негови колеги. Добре дошли, казваме, и на гайдарски състав Караджата с ръководител Явор Бобев.
Всички имат възможност вече да се насладят на спокойствие, да разгледат картините на Явор Куманов. Заповядайте и приятна вечер! Съберете се още малко. Още една идея се съберете. Достатъчно. Усмивки. Готаш коремите.